Гледате камера? М? Терорист. Вашето терорист. Со, има да се разрукаме. Знаеш колко имаме? Е, по-бързо батерията. Шо по-бързо са спецавати, може да не се слитаме. Ай, човек, е опасен. Ай, макай, има зум. Чекай. Ай, може? Ай, да. Не, бе. Може? М? Обяснимам. Това е табора. Какво снима? Гарант има? Има, я камера... Ай. Ева да се деша, има е нормално. Да ти се закочи. Достата. Се запукал там на себе, няма да ти. Там се ви убил. Абе, шо по-висо го се мише, не бъде, а? Че, доме гитва ли има, така? Да, има. Това е по-лава.